Обещахме при откриването на медицинския център правим не просто сграда, а изпълнихме един модерен медицински център със съдържание. Освен, че цяло лято даваме адекватна здравна грижа на жителите и гостите на общината, ще продължим през годината. Днес сме пред един кабинет, в който ще се правят консултации безплатни с фондация Искам Бебе за двойки с репродуктивни проблеми. Общината Царево има изключително силна и адекватна кампания за подпомагане на такива двойки. Така, от тук нататък, освен финансово, ще можем да ги подпомагаме и с експертна консултация. И да, изпълнихме със смисъл медицински център. Така че днес е един много щастлив и радостен ден. Господин Киров, няма как да не ви жегва вътрешно шовинистично прегръдки и пожелания като вашата съгражданка, която е много благодарна, но много други трябва да се възползват. Защо е хубаво тази кампания да продължи смело и различни клиники да имат представителство тук в Царево? Призовавам всички жители на общината да не се притесняват. Този проблем е достатъчно сериозен, но не е срамен. Още повече, че те не са сами в истински смисъл на думата. Освен финансова подкрепа, освен морална, вече ще имате професионална подкрепа. Разбира се, всички други клиники са добри дошли. Знаете, ние освен медицинския център продължаваме с инициативата за болница, така че да дадем една много адекватна грижа за всички. Успех!